Ела седни тук. Не се правиш. Нищо. Значи, в момента записваме. Щом си ме показала на майка ти, клипчи с мен, аз сега ще те покажа на майка ти също. На клипче. На Майо. Мои на приятелки да си го пратиш, ако искаш. Защо ни гледаш камерата? Защото... Има тази камера и тази камера. Не, като да нямаме камери. Нека да нямаме камери. Едната кажи благодарение на кого я имаш. Ни гледай мен, гледай камерите. Не мога. Това е веб камерата ви, това е на Яна телефона. На Янчето, не е Яна. Разбрахме го, да. Насилие в ефира. Сега ще се жалят. И сега трябва да се представяш, аз теб представям в момента. Още че те няма да разбират нищо. Кое няма да разберат? Защото те гледат главно англичани. Това няма да го пусна на живо, а на private. Само с линк може да се гледа. И само на който го прата този линк, ще може да го види. Аха. И ще влеза в Инстаграма и ще намеря всеки, който познаваш, ще му го прата този линк. Или ще питам на кои приятели позволяваш да го прата по-скоро. Да не е толкова досадно. Но, по принцип, ти давам позволение да правиш каквото искаш. Мисъл. Няма да го прата на всички. Просто на... Но спокойно. Здрасти, аз съм Питър. Това е Янчето. И това е нашия подкаст за днеска само. Дай просто мислех, че ще го субтитрираш, ама няма. Няма субтитри. Кача. Какви субтитри? Защото мислех, че ще го качваш на големия канал. Не, няма никакъв... Не, това е просто за нас, за кеф. За забава. Аз съм толкова антикамера човек. Няма проблем. Защото аз съм... Яна ми каза, че днеска на този подкаст тя иска да пее за всички нас. Никога? Никога? Готова си. Не съм. Не съм. Микрофона е твой. Не. Микрофона е лично твой. За в момента е твой. Не. Атакувай го. Нещо друго се изкажи. Пъни някаква тема тогава, ако искаш. Сега ще чуда да се заям ли или да не се заям? Както искаш да подходиш към ситуацията. Много си изкушавам много. Това после го качиш и някакви живи хора го видят. Живи... Много ще се мраза. Виж, тя вас наречи неживи хора. Чувате ли я? Да атакува микрофона не звучи ли грешно? Какво имаш напред? Не знам. Изкажи се в прав текст. Не, ти обичаш крив текст. Аз С не тебе съм... не мога да си изказвам в прав текст. Тя каза току-що, че съм крив човек също. Сутрин особено. Гониш ме от кола, за да закусваш сам. Само това ще кажа. В 7 сутринта, когато съм полубуден и съм заспал в 1 часа, защо? Защото искам и да продължаваме да си говорим. Още, че то не свършва. И съм спал 6 часа. То не свършва в един. И просто предпочитам... Защото тя не идва да закусва с мен. Няма проблем, ила закусвай. Ама тя идва да ме гледа как закусвам. 6 часа съм спал и 2 съм буден и някой е дошъл и ми е публика към закуската. Такова 5 часа и половина, защото... Още по-добре. Легнеме в един, ние си говориме до 1:30 в леглото. Ние си легнахме в 12:30. Ако не и 12. Наистина тогава заспах. Да. Както всеки път. Друга тема? Не знам. Това беше промяна на темата, ако никой не разбра. А основната тема каква е, че се отклони? Не! Основната тема е, че я правим помня. клипчи с теб. Да. Няма основна иначе. Не, защото мислех, че преди това сме говорили за нещо друго, което аз съм изпуснала, но не сме.
за това, че се казваш Янче, а не Яна. Говорихме. Ако можех, щях да го сменя по лична карта, ама не мога. Щом не можеш и това си по лична карта, аз имам право да те наричам Яна. По-добре на фамилия! По-добре на фамилия! Не, че не я мраза и не. Ама аз ако искам да ти променя фамилията, що да те наричам на стара фамилия? Защото още не е официално още не е официално променена и искам сега, като изкопа тази дупка, да те видя. Не, дай да променим дупката просто. Как ще излезеш от нея, давай? Не е нужно да излезем от нищо. Ко стана? Каза ли някой нещо? За кого говорим? Нова тема. И какво викаш? Не знам, ти ще да подхващаш тъманина тема, ама аз съм те прекъснал сигурно, извинявам се. Аз тема нямам. Да спираме видеото, тъп подкаст. Имаше... Не е смув. Имаш проблем с моето име. А то е, защото не харесвам. Няма проблем с твоето име. Ти имаш проблем с твоето име. Да. Да бъдем сега. Имаш проблем, че аз имам проблем с моето име. Аз нямам проблем, че ти имаш проблем с твоето име. А изглеждаш като такъв човек, който би имал... Има проблем с това, Би имал. Дай да говорим за реални неща. Това е заради тебе, защото ти го ползваш. Не, аз го ползвам, защото ти е името. Това става на въпрос. Например, ние сме в ресторант, тъмън ще си ходим, тя е отишла до тоалетна. Аз съм решил да взема всичките неща и да я чакам извън тоалетната. Тя не ме вижда, върви покрай мен, връща се на масата, аз викам Яна 5 пъти, тя не може да ме чуе, защото това за нея не е нейното име. И какво става? И след това я гона след нея, фащам я и тя се стряска и се чувства такова, да? Да, защото беше... То беше стресиращо малко. Малко. Една идея. В смисъл, огромен мъж те сграбчва, малко стресиращо. И какво? И нищо. Виждаш, и аз не се То подкаст трябва да го правим по-често. Що? Не е ли добре така? То е добре, ама аз много не ставам за тази работа. Не, то ще стане все по-плавно. Това е сега така. Ще се научиш как да не се гавриш с мен цялото време. Защото в реалния живот е обратното. Не. Виж как го представяш пред публиката. Искам да кажеш, само да кажеш пред публиката. Преди 5 минути, докато миех чиниите, ти какво направи? И после обвини кучето. Айде, кажи сега! И после, ако не те е срам, не е нужно публиката да знае. Ай, кажи де! Срам ме. Кажи. Срам ме от себе си. Това не е за външни хора. Това са тайни. Не ще го пращаме само на наши. Не. Зачарвих се целия заради теб сега. Това няма да го публикува, никой няма да го споделя. Някакъв проблем не има. Нещо наредно си направил ли? Не, аз само редни неща правя. Иначе после имаме проблем, че аз тук на 20 минути клипче се шегувам. Даже не се гавра. Кой убеждаваш в момента? Тебе. Мене, не себе си. Изобщо не трябва да убеждаваш. Това беше следващата тема, аз чакам да я повдигнеш. Следващата тема мога да я повдигна, да. Моли да е някаква тема, дето никой не излага някакси. Ти почна прав. С кое? С това да си излагаме.
Кога? Каза на всички хора, че съм глуха и съм out of space през цялото време, което е факт, но що трябва всички да го знаят. Ама те го знаят, нали? Каза, че са наши хора. Аз споделих интересна история за как отново си глуха. Който ме познава да си И out of срае. space. Чакай сега. Ако ме гледаш в очите, не си глуха. Ти не си глуха. Ти просто, ако не знаеш, че има някой до теб и може да ти вика името колкото си иска, няма да го чуеш, защото то не ти е името. Виж сега, рекламации на касата. Може да се оплачеш на мама публично. Ако имаш някакви оплаквания. Аз нямам никакви оплаквания, Яна е... Не мога името да я кажа без да се чувствам странно. Виж какво си ми направила. Яна е прекрасно момиче, имам право да я наричам Яна, аз съм си позволил лично. Въпреки, че съм му забранила. Въпреки, нали? Което може би е лоша черта от моя страна. Черна точка. На теб мога да ти го простя, защото минаваш по любов. Ама не бива прекалено много неща да минават така, защото иначе става заблуден човек. Платено да минава. Не! Майко мила. Иска да изкарва пари. Това е меркантилна жена. Това е каквото се случва в момента. Знаеш кое е якото? Знаеш кое ме кефи? Че не съм мислила, че ще може да запишем как ние живеем всекидневно един с друг на клипче. Ще може да го направим същото. Те ще кажат горкия човек, виж тя как само го закача, чопли. Той е толкова мил. Кой ме научи да съм така? Не знам. Майка ти. О! Извинявам се, аз съм виновен. Поне това имаше доблест да си признаеш, че си направил. Браво! Но другото не. Кое е другото? Аз вече се обърквам, вече не знам къде се намирам. Няма да ти намирам. казвам. Защото няма ти хареса. Защо само такива теми повдигаме? Няма да ми харесват. Защо? Ние не сме имали такъв разговор веднъж, като този. Да, си в напрежение. Ама сега дойде едни камери, един микрофон и какво стана? Експозе. Това е журналист. Да. Такива интервюта правиш с хората. Да. Ага. Да. В принцип, Да им влееш под кожата. Затова не работя това. Да ги удереш. Защото никой няма да го пусне. Просто. И ще бъда уволнена много. Те просто ще си тръгнат. Няма да свършат разговора с теб. Да, обаче No това comment. само по себе си дава много отговори. Така е. И аз сега какво изглеждам много зле, сигурно. Искаш да си ходиш? Аз съм уж у дома, ама искам да си хода. Не, виж сега. Аз нямам пръстен, още не е късно да се откажеш. Помисли си. Всичко е наред, спокойно, за сега. Да. Но, нали, все пак си в изпитателен срок, нали, нищо не е... Ти също? Сигурно. Дано. Така трябва да е. Нали знаеш, от татъка са ни дали 3 месеца. Още 2 остават. Да. Да. Ще сървайвнем ли според Това никой тебе? няма да може да го гледа. Това не е гледаемо. Тук да го спрем, че ще им стане много дълго Добре, на хората. Добре. Чао, благодаря, че гледахте Бай. подкаста на Янчето Янова. Не, аз Все исках още. просто още една Яна да кажа. Защото Защото ти не си Яна. Това е, защото си Знаеш. Хриси ми добър. И се съобразяваш с мен. Нали? Така да го приемем. Благодаря ти, че гледахте. Най-дали какво? Чао! Чао, просто чао.